Здравейте, казвам се Елкер и съм част от екипа на Ник. Днес ще ви покажа защо точно Querulant DL е правилният избор за есенната сеитба. DL е сеялка, която е създадена за надежна работа и висока производителност. Тя е компактна и лесна за управление, 4,5 метрова сеялка. Идеална за малки и средни стопанства, с висока вместимост на бункера 1000 литра и транспортна ширина от 2,95 метра. Благодарение на патентованите CX дискове, тя осигурява висока производителност. А сега най-доброто. Querulant DL се предлага на специална цена на 31 500 лева без ДДС. И то с подарък навигация с точност до 2,5 см. Тази система не само ви помага да сеете по-точно, но включва и възможност за автоматичен завой в края на реда. Това означава по-малко грешки, по-малко загубено време и по-нисък разход на гориво. Така че, ако търсите модерен и надежден партньор за сеитба, сега е моментът. Свържете се с мен или с колегите ми от Ник и се възползвайте от тази ограничена оферта. Обадете се още днес, есента идва бързо.